Господин Глунев, първо да кажете така, с какво настроение започва подготовката и какви са последните новини в клуба относно селекцията му? Ами, подготовката общо взето с футболистите, които, нали, говорим основно за българите, които са привлечени, вие ги знаете. Това беше така голямо и желание и първо и в обществеността, и в нас като ръководство. И на този етап тези момчета, които сме привлекли, смятаме, че ще не свършат работа. Определено чакаме, в понеделник ще получи виза футболиста, с който виза Д, работна виза Тункара. Днеска говорих с него, така ли, че той има договор до 30 юни с отбора си в Марокко. Предвиждаме документите на САКО. На крачка сме, така се каже, от привличането и на вратар и още един централен защитник. Говорим и за чуждестранни футболисти. Така че също така в етапа до започването, може би следващите две седмици, ще привлечем и едно крило. А други българи? Други българи за сега нямаме така опция да привличаме. Темата от деня е ясна. Ще направите ли коментар по изказването на служебния министър, който заяви на енергетиката, който заяви, че издръжката на бюро от тези две под въпрос. Ами, вижте, аз като вас, ние имахме достатъчно работа по спортно-техническата част. Говоря и треньорите, и аз от сутринта. Преди, горе-долу, около преди час, аз лично разбрах за това изявление, но там, ако може да се чете между редовете, най-вероятно става въпрос за това, че да се вземе решение от собственика. Аз мисля, че това решение е взето доста отдавна. И мисля, че изявлението на така се каже, служебния министър в тая насока е красноречиво и това решение е взето от собственик да бъде тези две. И не смятам да коментирам нищо повече, отколкото наистина, ако може да се чете това между редовете. Феновете всяка година си казват нова година, нов сезон, нов късмет, нови очаквания. Ами, по-умерени ли ще бъде ръководството тази година, тъй като през изминали сезони често тръгваме с голяма кошница? Ами не, тук ще дадем така по-мащабна пресконференция. Искаме да окомплектуваме изцяло състава, да се привлечеме хората, за които чакаме отговори. Явно, че България е дестинация, особено за клубове, така да кажа, с определен бюджет, с който може да разполагаме. Изгледахме над, да кажем, 20-30 вратаря. Говорихме с доста от тях. Трудно се случват нещата от някои чужденци, от бели държави, да дойдат в, говоря бели наистина, специално на постовете, които искаме. Има футболисти, които минаха от тук, пак се връщат. Това означава ли, че се надяват, че точно те ще повишат класата на бюро? Ами, футболистите, които се връщат тук, са наистина, имате предвид Камен Хаджиев, предполагам. Камен Хаджиев, Миро. Мечев и Миро. Ами, смятам, че Камен Хаджиев за времето, когато беше в бюроя, достатъчно добре успя да се пасне така на отбора и един от футболисти, които нашата публика безкрайно така уважава за себераздаването и за качествата, които показва. Симеон Мечев и Миро Енчев също на този етап смятаме, че ще помогнат на клуба с опита, който имат вече и все пак български футболисти. Питахме господин Колев, да питаме и вас. Някой от помолите или друг, бъде ли преотстъпван в друг клуб? Най-вероятно Стоян Иванов и Маджаров има сега интерес, но всичко това може би ще го решиме в следващите няколко дни. Георги Динков сме се разбрали с него. Сега не искам да коментирам неща, които така сме си говорили. Започва тренировки с нас, ще преценяме и с него и ние как да процедираме. Съркани си на първата тренировка. Предполагам, че сте доволен от тях да получете един от така обещаващите талантливи халфове български при това. Да.
Серкан, знаеме, че има достатъчно качество, за да помогне на нашия отбор. Аз лично съм доволен, защото ще вдигне нивото и конкуренцията на, в, така, в халфовата линия. Разбрахме, че под нами има ли опция още от сега да е ясно за продължаване на престойното? Ами, значи, първо, доста дълго коментирахме дали ще можем да го привлечем за цялата година, защото отгоре си имаха претенции да бъде за 6 месеца, което нас не ни удовлетворяваше. Така че все още мога да кажа, че не сме подписали договор за преотстъпване, но нещата на 99% са уредени и в следващите няколко дни ще бъде финализирано преотстъпването на Серкан. Има ли шанс някои чувствите, които си тръгнаха да се върне врата? Единствено интерес имаме към Конте. Конте чака все още оферта от няколко турски отбора. Това, което аз съм разговарял с него. Ако успеем така да се разбереме, може би той е единственият човек, който има шанс да се върне от тези хора, които се заминаха. Благодарим.